Затруднено изтичане на кърма. Това е трудност, с която можете да се сблъскате в случаите, когато през първите дни след раждането имате подуване и твърдост на гърдите. Масажът на гърба има особено добър ефект. Започва се с нежно погаване на раменете и гърба отгоре надолу. Кръгообразни движения с палец по средата на гръбначния стълб в посока отгоре надолу и отдолу нагоре е следващото, което можете да направите. Следват въртеливи движения от двете страни на гръбначния стълб на 2-3 см с кокалчета на показалците, отново в същата посока, отгоре надолу и отдолу нагоре. Накрая са загребващите движения по хода на гръбначния стълб и по хода на ребрата в двете посоки.